И яки разпродажи са страхотни отстъпки до минус 50%. Здравейте, търсачи на страхотната оферта! Вижте нашите нови предложения за разпродажби на мостри тук в мебелна къща Никора в град Варна. И така, номер 1, този страхотен спален комплект Кали, който е с гардероб с широчина 180 см, съответно с плъзгащи врати. Спалният комплект има части, които са удебелени, корпусът на леглото, съответно и на нощните шкафчета. Виждате тук с повдигащ механизъм, ламелна скара, която е включена в цената. Таблата на леглото е с тапицирани части, така с много приятна плюшена дамаска. Този спален комплект е намален от 2970 лева с минус 20% на 2376 лева, като може да бъде транспортиран до всяка точка на България. И да вървим към номер 2. Модерният и шикозен диван Джак на френския бранд Ноеми, който е намален с минус 55%, като цената му е в момента на 2200 лева. Това страхотно тапицирано легло Париж в много приятна плюшена дамаска, размер 140 на 2 метра, с включена в цената ламелна скара, в момента на минус 47% или от 1693 само на 890 лева. Този страхотен и комфортен диван магнит с механизъм Puma Plus и много удобни подглавници, който е вдигнат на крачета. Страхотен диван и много удобен наистина, намален с минус 20% в момента на 2990 лева. Сподменяме го, защото имаме още един склада и трябва да го сложим с друга дамаска. И тапицирано легло Invictus с много приятна плюшена дамаска, с включена в цената ламелна скара за матрак 160 на 200. Матракът съответно не е включен в цената. Ето тези панели също са включени в цената на спалнята, на леглото, но не са включени нощните шкафчета. Тоест, ако искате нощни шкафчета, те трябва да бъдат и могат да бъдат закупени допълнително. Страхотна оферта за това легло, което е намалено с минус 35% или от 2218 лева в момента само на 1440 лева. Компактният разсегателен холоъгъл Латина, много удобен диван за спане, е също подходящ, с модерна визия, с меки и извити форми, намален с минус 20% или от 2370 лева. Цената за мострата в момента е около 1900 лева, може да видите точно в сайта. И така, приятели, ако искате да се възползвате от тези страхотни оферти, побързайте, защото разбирате, че те са за еднократни бройки, които са мостри в нашия магазин. Може да звъните, можем да доставим срещу заплащане до всяка точка на България. Наистина, офертите са страхотни. Аз съм Живко Димитров от мебелна къща Никора, само за хубави хора и ви благодаря.